България има валутен борд. Това означава, че нашата парична политика се определя от Европейската централна банка, тъй като лева е вързан за еврото. Влизането в еврозоната е логична стъпка за България, защото тогава не само тя ще получава парична политика от Европейската централна банка, а ще може да влияе на тази парична политика. Вие сте прав, че условията за влизане на България в еврозоната днес са по-сложни, отколкото бяха преди няколко месеца, тъй като инфлацията у нас мина 10%. Това обаче не е поради грешки вътрешни в страната, а поради външните шокове от пандемията и войната в Украйна. И този проблем с нарастването на цените засяга на практика всички страни, с изключение на Япония и няколко азиатски държави. Така че много е вероятно Европейската централна банка и министрите на еврозоната да вземат под внимание този факт, че покачването на цените, че инфлационните процеси в България са предизвикани от външни фактори и това да не се отрази на срока за влизането на страната. Но на въпроса дали България трябва или не трябва да влезе в еврозоната, аз бих отговорила с друг въпрос. Има ли някой в България, който да иска да падне борда? Аз до сега не съм видяла в социологически проучвания общественото мнение да бъде настроено към това да падне валутния борд и ние да сме на ветровито без защитата, който той ни дава. А щом като ние сме с валутен борд и нашата валута е вързана към еврото, много по-добре е за нас да участваме във формирането на политиките, които влияят на нашата страна, отколкото да не участваме. Вашата прогноза за инфлацията в България и оценка без антикризисния пакет на правителството? Ние виждаме като реалност инфлация над 10%, но очакваме 2023 година инфлационните процеси да бъдат овладяни. Защо е това очакване? Защото централните банки вече взимат решителни мерки, както те трябва да направят, за да ограничат покачването на цените и защото в Европейския съюз се взимат мерки за реагиране на кризата, които защитават страните на Европейския съюз, включително и по отношение на покачването на цените. Тоест, за тази година ние трябва да сме готови, че инфлацията дори може малко да се ускори, преди да почне да пада. За до година, 2023 година, разчитаме мерките, които взимат централните банки, както и това, че вече се абсорбира шока, т.е. вече знаем какво значи това да има енергиен шок, знаем какво значи това да има шок на храните и както в Европа, така и в света се взимат мерки.